Здравейте. Заради 7 от вас мисията вчера се провали. Това създава ли някакво напрежение помежду ви? Не. Да, разбира се, че има напрежение. Мисията пропадна, как да няма напрежение. Всички са виновни, дето не искат да се... Въпросът е, че на някой не им пука според нас. Те ще си понесат последствията. Сега в момента ви чака ново изпитание. Горящи скъпоценности. Ето за какво става въпрос. Всички вие вече 4-ти ден живеете в базата и сте напълно изолирани от външния свят. По време на престоя си в хотела, вие получихте информация, съдържаща по 30 интересни факта около живота на всеки един от участниците. И трябваше да се запознаете с нея. Също така, бяхте помолени да отделите 5-те любими предмета, които носите със себе си. Вашите любими предмети сега са тук, в тази рибарска мрежа. Както виждате, те си висят там, но вие няма да ги получите лесно. Защо? Защото на всеки от вас ще бъде зададен по един въпрос. Въпросът ще има отношение към 30-те факта, свързани с участниците в шоуто, с които вие се запознахте. Редът, по който ще отговаряте, го задаваме ние двамата. Играта е оценена на стойност 2500 лева. Ако 4 от вас отговорят грешно, задачата се счита за провалена и сумата отива в сметката на картицата. И това не е всичко. При всеки грешен отговор, кранът ще спуска мрежата над тази клада. На 4-тия грешен отговор куката ще се откачи. А който няма нищо? И вашите ценности ще паднат в кладата. Искам да отговоря на Емануела. Изглежда още не си разбрала, но това е отборно състезание. Да, ясно. И това, че ти имаш или нямаш нищо, е окей за теб самата, но за останалите не е точно така. Колеги, моля, запалете кладата. Това е много гадно. Отвратително е. Николета, какво има в твоите ценности? Снимка Чия снимка? на Валерия и на дъщеря ми. Ще ти бъде ли мъчно за тези снимки? Да, много. Преди да започнем, искам да ви уверя, че ще бъдем без компромиси към правилата на тази игра. Всяко подсказване ще бъде обявено за грешен отговор. Всеки от вас, чийто ред е дошъл да отговаря, ще идва ето тук пред нас. Дори опит за подсказване ще се считаме за грешен отговор и ще сваляме турбата с 1 степен. Първият, който ще дойде при нас, е Емануела. Заповядай. Един от участниците като дете е носил шини за изправяне на краката. Кой е той? Очакваме твой отговор. Не знам отговора. Трябва да мисля по някакъв начин логически такъв. Кой може да ги е изправил? Гибона. И така, Гибона е грешен отговор. Това е първият грешен отговор. Гледайте сега. Емануела, моля те, върни се при твоите си играчи. Искам да поканя при нас да дойде Михаил. Един от вас е бил наричан от бивши своя гадже Трабант. Кой е той? Това е мъж. Не. Това е Николета. Това е верен отговор. Верен отговор! Върни се на своето място. Следващия въпрос ще бъде зададен на Николета. Заповядай при нас. Николета, един от вас е бил наречен от бившето си гадже мизерен. Кой е той? Колебая се между Тони и Любо. Един от вас е бил наречен от бившето си гадже мизерен. Кой е той? Любо. И така, Любо е... Верен отговор! Верен отговор! Сега наред е Любо. Заповядай. Той е запознат с всички факти. Любо, ти до момента си перфектен и в първото, и във второто изпитание. Дали първият ти провал към групата няма да е точно сега?
Припомням на уважаемата група, че един от вас е предател. Следете много внимателно отговорите и реакциите на всеки. Любо, въпросът към тебе е: един от вас е споделил, че мечтае да преподава Кама Сутра. Кой е той? Моля тишина отзад. Емануел. Кой? Емануел. Емануела, верен отговор! Следващия от вас, който трябва да дойде при нас, е Кристина. Кристина, един от вас признава, че никога не е бил истински влюбен. Кой е той? Казвай. Сега. Киро. Киро е грешен отговор. Втори грешен отговор. Върни се при групата. Гледате ли? Гледам. Следващият Те ще почне да се грешен отговор ще бъде трети, а последващият ще бъде фатален. Нека при нас да дойде Азис. Един от вас каза наскоро, цитирам: ако на мое събитие поканя някой да пее и той ми доведе Азис, аз бих го изгонила. На кой от вас са тези думи? Гледай към нас! Знам, Руд Колева. Руд Колева, това е верен отговор! Може да се върнеш при групата. Моля при нас да дойде Жени. Напомням, че до тук имате два грешни отговора. Имате право само на още един. Жени, по време на скандал един от вас твърди, че се превръща в бик, крещи, вика и скача. Кой е той? Превръща се в бик, крещи, вика и скача. Беше едно от момичетата. Марина. Марина. Мариана или Марина? Чакайте малко. Марина или Мариана? Финално. Мариана. Има огромна логика в това, което казваш, и това е грешен отговор. Това беше последния ви разрешен грешен отговор. Всеки следващ от вас, който дойде при нас и сбърка, ще обрече най-ценните ви вещи на тази клада. Ивана, извикай следващия. Рут, един от вас е написал в анкетната си карта, че едно от трите неща, които биха подобрили живота му, е да има по-малко цигани в България. Това е Мариана. Не бързай, сигурна ли си? Сигурна съм. Последно? Да. Това е верен отговор! Миглена, двама от вас се разплакаха сериозно по време на кастинга за шоуто. Кои са те? Едната е Марина. И Вили. Кажи твой отговор. Марина и Велислав. Със съжаление искам да кажа, че Те наистина плакаха на кастинга. Марина е един от състезателите, който също направи всичко по силите си, за да скочи. Скочи. За съжаление, това не донесе успех на отбора като цяло. На един въпрос сте от кладата. Марина, въпросът към теб е следния. На един от вас баща му е бил шеф на полицията в родният му град. Кой е той? Съжалявам. Трябва да направиш предположение, ако нямаш информация, защото по-добре е да опиташ, отколкото просто да се откажеш. Мишо. С огромно съжаление искам да кажа, че Мишо е грешен отговор. Моля, върни се при групата, за да станете свидетели на ето това. 3, 2, 1. Пускайте! Николета? Снимките отидах.
Кристина, какво имаше в твоята турба? Иконите ми. Какво? Моите икони, които искам да се смея в къщата. Рокля, която ми е подарък от брат ми. Чувстваш ли се виновна, че давайки грешен отговор, помогна по някакъв начин на това най-скъпите ти вещи вече да не са на този свят? Не може да се сета кой е опериран от любов. Мишо. Ти даваш такъв вид. Въпросът е, че роклята от брат ти вече няма. Мариана, ти какво имаше? Имах плюшната ми играчка, с която спя. И фанелка на Опа. Тони, какво загуби току-що ти? Снимка и икона Чия снимка? на дъщеря. Аз те разбирам прекрасно. Предполагам, че се чувстваш отвратително сега. Тони, днес е рожденият ти ден. Очаквал ли си такъв подарък? Нищо не съм очаквал, но такъв точно не. Да видим какво имаше сред своите най-ценни вещи, Азис. Ами, аз точно мига, в който ми казаха, че трябва да сложа най-ценното и така най-личното нещо, може би за добро, и то е било за добро, реших да напъхам 20 сандвича вътре. Защото не знаех къде ще ни заведете, дали изобщо ще имаме време да ядем или нещо от този сорт и да има по един сандвич за всички. Това не е ли малко нелепо? Ти си сложил сандвичи, а другите хора загубиха икони и снимки. И то снимки на близки хора. Рокли, талисмани. Можеш да сложиш една рокличка, Ази, сега. Мисля, че имаше и рокля, но не помня. Не, наистина само 20 сандвича имаше вътре, които ги поръчах в хотела. Вкусни ли бяха? Не знам, не ги опитах, просто... Спокойно, те на четвъртия ден те вече са викнали. Да. Може би сега кашкава в тях е поразтопен. Вече са барбекю, да. Това е много интересно. Да не би да си имал информация предварително. Не, наистина. Не съм взел никакви снимки на близки, никакви предмети, които да ме свързват с дома ми, защото от тях ще ми става само, все по... Ще чувствам кофти, ако виждам снимки на близки хора. И затова реших в последния момент да бутна 20 сандвича. Жени? Ами аз загубих, вътре беше снимката на мъжа ми и на детето ми от едно наше общо пътуване, но по-ценното е това, че за първи път детето ми прави подарък и когато иде да ми изпрати на мястото, където бяхме, детето беше купило едно плюшено мече, което плюшено мече ми каза: майко, влез вътре с това плюшено мече и го гушкай вместо мен. Всъщност аз в момента няма кой да гушкам, а по принцип съм свикнал да гушкам детето си и това ми е първият подарък от него, така че това е... За мен това е най-ценното. Много съжаляваме, че картицата отново спечели сумата и в сметката му вече има 7500 лева. По-тежкото обаче, което успя да направи картицата този път, е да ви лиши от любими неща, носещи емоция и натоварени с толкова много любов, че направо бих казал, че са безценни. И сега е време за най-важното. Картицата точно днес ви даде най-основния си урок. В картицата нищо не е такова, каквото изглежда. Уважаеми участници, това е шоу, в което не трябва да вярвате на никого и на нищо. Това не са вашите ценности, не са дори вашите чанти. Това бяха торби пълни просто с хартия. Сигурен? Онова, заради което с такава тъга се взирахте в кладата. Радват се, че... Да, разбирам, че се радват. И вас ли се радват? Вас сандвичите. Василя, ти за сандвичите ли се радваш? Според мен Киро се радва най-много за нещо. Какво ще да изгубиш ти? Не, аз... Воско ми го каза това преди 5-6 минути, че може би не са пълни и аз се съмнявам. Тоест Васил по някакъв начин има вътрешна информация за шоуто. Да, Николета се разплака, вече е усмихната. Картица! Картица! Васил, от всякъде намириса на картицата, мен, ако питате.
Кажи. Когато ми казаха, че трябва да си отделя 5 най-любими неща, помислих, че е някаква игра и не сложих нищо ценно, освен минерална вода и джапанки. Всички сте такива. Те може да се подпалиш джапанки. Аз ли съм най-изпълнителната? Уважаеми участници, онова, заради което с тъга на тъга се взирахте в кладата, е на сигурно място. Всеки от вас ще открие любимите си вещи в спалнята на базата. Пожелаваме ви успех от тук нататък шоуто, за всичко, което ви предстои и може да се върнете в базата. Приятна